Предаването за бъдещи инфлуенсъри е за едни мъже, които се опитват да си намерят жени и за едни жени, които се мъчат да станат известни. Ти ако до сега не си намерил жена измежду милиони, как си намери жена измежду 20-тина? Очевидно имаш проблем. Отиди при кобилчица. Отиди при алгафари, защо ти е да ходиш на ерген? Ама ако си маняк на втората употреба, това вече е друго. Ама чак ба да отидеш в Шри-Ланка да олигавиш едни жени. Какво казваш на приятелите си? Отивам да олигавам едни жени и се връщам скоро. Ако обичаш да лигавиш, стани депутат, стани порно актьор. Хем ще ти плащат, т.е. не лигавиш абсолютно безплатно. Ма ти не се очудвай, ако утре синът ти и той иска да стане ерген като баща си и той да иска да лигави бъдещи инфлуенсърки. Да очакваш да си намериш жена в предаване е като да очакваш да си платиш сметката в сладкарница се пекриза от Корило. Да участваш в телевизионно предаване с жени е като да пускаш тото. Колкото и да затраскваш, знаеш, че винаги си от губещата страна. Едно предаване, в което дори рекламите на Жумбо ти звучат като философски трактат от Киркегор. Имай предвид, че докато ти мислено крадеш булки от телевизионния екран, а някой тихичко открадва държавата ти, спестяванията ти и бъдещето на чавенцата ти. Иначе всичко е точно. Ефект, мангел.